Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате, скъпи приятели. Васил Стаменов се интересува от това. Какво е налягането в турбините на колите от Формула 1? Той среща различни информации, че е между 2 и 4 бара, но за съжаление нищо конкретно. Общо взето в модерната Формула 1 това не е параметър, който по един или по друг начин се следи от FIA, както беше на времето, когато примерно от 3,5 бара го направиха 2,588 година. Преди това BMW примерно 82-3 година, когато имаха 4-цилиндровия двигател 1,5 литра, беше над 5 бара. Сега се смята наистина, че между 2,5 и 4. В зависимост вече от един куп други важни параметри, които обаче се следят в момента. Примерно има ограничение за горивния поток, който трябва да е 100 кг на час, а налягането в самите инжектори не трябва да надвишава 500 бара. И при различните вече варианти и работа на задвижващата система, това е, което те използват, като смята се, че това са параметрите, при които работи турбото. Турбото е ограничено като обороти 125 000. И много пряка е връзката и много по-важна е връзката, която примерно се прави между работата на турбината и компресора и мотор-генераторната група, свързана с тях, която примерно също трябва да е с тегло 3 кг. И вече създаването на електрическа енергия, връщането на електрическа енергия, за да няма турбодупка, е от ключово значение за успеха. Но самото налягане в турбината не подлежи на някакви специални анализи или нещо подобно. Това е, което може да се каже по този въпрос. Така че вече зависи от конкретния режим, писта и така нататък, при която се правят и измервания, естествено фаза на движение и всичко останало. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.